в студиото Елена Дариева, социолог, Светлин Тачев от Gallup International Balkan. Здравейте, радвам се да ви видя. Здравейте. Здравейте, благодаря. Винаги се замислям политолог или социолог да те представям, но си политолог, така че го казвам, за да е ясно. Имаме си социолога и политолога в студиото. Да, ще обсъдим и кандидат кметската надпревара. Все ми идва да кажа кандидат студентската, но е кметска. Но да започнем първо с престрелките, най-пресните престрелки, доста на сериозен тон между президента и изпълнителната власт. Заговори се за властова булимия от страна на президента, насочено към Продължаваме промяната, Демократична България, ГЕРБ, СДС, иначе казано кабинета Денков Габриел. Вече различни политически наблюдатели правят своите анализи. Един от тях като анализ е на Андрей Райчев от тази сутрин, който заяви, че на 19 август президента Труман Радев е направил още една стъпка в посока на сформирането евентуално на политически проект с това движение в защита на 3 март като национален празник. Думите му на връх шипка, които прозвучаха заедно с тази, с това определение властова булимия. Намирате ли логика и аргументи в тезата на вашите колеги и изобщо какво виждате вие? Наистина ли стъпка за политически проект или поредните престрелки? Аз също го разчитам като политическа заявка. С речта си на 19 август от връх шипка, президента Радев на първо ниво само катализира напрежението, което и без това се е насложило доста трайно между западно-либералното и източно-консервативното. И аз виждам в неговата заявка и в стремежа му да се заяви като изразител на волята на народно движение, като говорител на поколения българи, каза той. Това са цитати от неговата реч. Аз виждам една амбиция да се овладее, една амбиция и претенция да започне да говори, да патриотично. И тъй като това разделение, за което говоря, то се възпроизвежда на всякакви нива в обществото и по всякакви теми, датата за националния празник е само един повод, но той не пропусна да го спомене и да го използва. Не смятам, че трябва да се подценява потенциала, който носи патриотично то говорене в политическа среда у нас. И когато президента говори за властова булимия, извън заявката политическата, която аз разчитам като една стъпка към някакъв политически проект, от една страна, извън усилването на конфронтацията срещу управляващия кабинет Денков Габриел, линия, която той в момента сгъстява тази негативна риторика. Знаем, че той тази линия пое. Още от деня, в който беше сформиран кабинета, той не остана дори на клетвата, която положи кабинета. Смятам, че всичките тези усилия определено са в една посока. Той и тази посока издава амбицията му да оглави нов патриотичен проект. Но не буквално, предполагам, визирате докато е президент. Докато е президент, президентът е надпартийна личност по конституция. Да, той е надпартийна личност и би трябвало да задава един обединителен тон. Добре. А не да говори за ние, които сме тук и онези, които ги няма. Господин Тачев, вие какво виждате? Аз съм съгласен. Дали виждате наистина политическия проект като вече образ или по-скоро някакво движение, защото говорихме си преди да започнем? Да започнем от генезиса на цялата работа. Аз съм съгласен с колежката с това разделение между прозападни либерали и происточни консерватори, но първо трябва да видим, че това са две не много големи групи, но много шумни групи в обществото, които имат и политически израз. От едната страна имаме едно доста прозападно правителство, от друга страна имаме Възраждане, които са така по-източно насочени. В средата обаче на политическо ниво няма представител на една голяма маса от българи, които са умерени. Тъй като обществото ни като цяло по много теми обикновено е по-скоро умерено. Имаме едно голямо мнозинство, което е умерено, и две крайности. В случая центъра не е представен. До момента ГЕРБ играеше ролята на балансьор между двете крайности. В момента той липсва. Няма център.
И Румен Радев се опитва да е точно този център. И то точно по един патриотичен начин, но доста по-умерен от политика, от това, което представя Възраждане. И много лесно може да се види това, примерно, по линия на паметника на Съветската армия. Виждаме Възраждане, БСП застанаха в защита на паметника, докато Румен Радев търси място и нещо, което да обере по-голяма подкрепа. И това естествено е 3 март, битката с празниците. Изобщо цялата тази идея да се сменят празниците. И той се опитва да овладее точно това пространство, като в момента естествено той няма как да го направи чисто политически, защото е все още президент. Да, но това е една заявка. И за тази заявка се говори много отдавна. Всъщност, какво ще направи след като приключи мандата му? Най-вероятно, това сме си говорили във вашето студио, ще започне, поне според мен, преди време, битка за лявото, за овладяване на лявото. Защото лявото в България в момента от една страна е тотално разпокъсано. Има обаче едно известно претопляне сега около кандидат кметовете, номинациите. Има разговори между БСП и Левицата за София, за излъчването на обща кандидатура. В този смисъл се чудя дали вече не тече някакъв процес на обединение, макар и все още на ниво местна власт. В лявото пространство има един голям вакуум. Той е твърде разпокъсан, нещо, което се случваше с десницата преди време. Там монолитност нямаше, всичко беше раздробено. Нещо, което нямаше при левицата. В момента левицата е раздробена. И вероятно след като приключи, ще се търси едно патриотично, ляво-патриотично такова търсене на възможност президента да, ако реши да прави, да обедини точно тази политическа ниша, този спектър. Другото интересно нещо е всъщност той постоянно предизвиква властта. И до голяма степен това може да се дължи на една от тезите, че всъщност той може да иска да го накарат да направят импичмент срещу него. Защото това е най-добрият начин за него да слезе от Тоест да го президентската от институция, за да може да започне нов политически проект. Обаче забелязвам точно обратно. Не се бях замислял за това да ви кажа, че достоен екзит. Но се забелязва обратното, че правителството като че ли усети. Друг е въпрос, дали ще ги устройва госпожа Илияна Йотова като вице-президент да довърши мандата, защото по закон е така. Дори да има успешен импичмент, което като процедура е доста тежка, то Илияна Йотова би следвало да продължи мандата. Не знам дали това ще бъде удачен развой на събитията за управляващите, ако инициират такава процедура по импичмент. Аз смятам, че за импичмент се говори не от вчера. Не, че президента не дава много поводи за това, но смятам, че като процедура е много трудно да бъде реализирано и надали ще се стигне, но за властовата булимия, ако мога да се върна в историята, има един пример за Кола Ди Риенцо. Това е първия демократично избран кмет на Рим. От него проистича фразата «Крадеца вика дръжте крадеца». Той, който с качествата си е показал, че може да бъде много успешен, връщайки папите от Авиньон в Рим, до такава степен задълбочава, дава воля на страстта си към корупция, че народа на Рим тръгва да го сваля. Той разбира, че тече такъв процес и влиза в челните редици на народното недоволство. Но толкова бил афектиран и така силно крещял дръжте крадеца, че робата му се разтворила и златото му лъснало. Те го намират и в основата на капитолийските музеи го пребиват с камъни. Така че фразата крадеца вика дръжте крадеца, не знам дали в случая не можем да я отнесем към този, който говори за властова булимия, който толкова рязко скача срещу опитите за реформа в МВР и за смяна на главния секретар. Дали пък всъщност той не е този, който иска да запази някои властови ресурси и не иска да се откаже. Защо е това яростно противостоене срещу един редовно избран кабинет, ако не е желанието отново да се върнем в режима на служебни правителства, в който той така доста комфортно се чувстваше?
Но и още нещо, това цялото противопоставяне между президент и правителство води до това самите предложения за промени в Конституцията да имат конюнктурен характер, което до някъде и обезличава идеята за съдебна реформа, защото ние в момента се занимаваме отново с националния празник. Занимаваме се с паметника на Съветската армия. Занимаваме се с... въпреки, че няма нищо общо едното с другото, но това са все такива теми, които се разпалват. Но истински... съдебната реформа... Символно е. Войната в момента е на символно. Тя е символно, обаче всъщност липсва практиката. Тоест, до сега говорихме се за съдебната реформа. Самото правителство дойде с идеята за съдебна реформа. И аз това нещо не го виждам, да се обсъжда, да се представя в обществото, да се говори за него, да се обясни, защото това е една специфична тема, от която не всеки разбира. И правителството вместо наистина да започне да обяснява съдебната реформа, да разяснява, ние се занимаваме, продължаваме, занимаваме с националния празник. И това измества цялата тема и до някъде обезличава идеята. Да, подменя дневния ред и убива цялата тази идея за тържественост, когато правиш промени в Конституцията. Тоест, ти си правителство, което променя основния закон. И в един момент цялото нещо се измества в някакви символни битки, които тотално размиват идеята за това да си един от тези, които са променили Конституцията. Добре, финални думи от вас, госпожо Дариева. Какво следва от тук нататък, освен че се задава предизборна кампания за местната власт? Предизборната кампания ще бъде повод за едно ожесточение на политическата сцена. Вътре в сглобката допускате ли такова? Напротив, аз смятам, че сглобката се споява и изследванията, които пускаме по места, показват, имаме един индикатор, който е втора партия. Виждам, че по този индикатор партиите, които подкрепят управлението в момента, дори на ниво електорати изближават позициите си. Говоря за ППДБ и за ГЕРБ СДС. Благодаря ви много за този разговор. Уважаеми зрители, една реклама и влизаме тук да си говорим за успеха ни в шахмата.